Здравейте! Включвам се на живо, за да покажа нашия пакет от 5 броя луксозни бикини, който кръстихме Invisible, защото всички 5 броя бикини ще бъдат невидими под вашата дреха, която вече след като се затопли ще бъде рокля, пола, ще бъде тънък панталон и не е приятно, нали, да се вижда с какво бельо сме долу. Знаете много добре това всички вие, жени, дами, които носите бикини, нали, любителки на бикините. 4 броя от 5 бикини сме решили да бъдат средна дълбочина. Петият модел е с по-висока талия, за да може да обгърне зоната до корема, до пъпа и покрива много добре зоната на паласките, защото някои дами това го предпочитат и изискват. Първият модел бикина е комбинация от дантела и микрофибър. Като микрофибърът, който ползваме, е мек, лек, еластичен, много нежен, галещ кожата. Някои от вас го познават. Ластикът, който се слага тук в тази зона отпред, е мек, еластичен, двойно прегънат, който да не дразни там долу зоната между свивките. Отзад е комбинация микрофибър и дантела. Много красиво стои модела. Дантелата много добре знаете, че тя има акцент дишаемост, защото има прозрачни елементи по нея. Този модел бикина е с силикон, за да не се хлъзга дантелата по тялото. Следващият модел бикина също е комбинация от микрофибър и дантела. Също е с силикон като предният. Това е микрофибър, много тънък фин. Страхотен е за сезона. Памучното хигиенно парче стига до тук. Моделът е изключително красив. Повечето от вас ги познават, затова решихме да направим комбинация от модели, които са се доказали, харесват се. Панделки, както виждате, има в зоната на талията. Много удобен и красив, лек модел бикина. Третият модел бикина е със средна дълбочина, изцяло е изработена от дантела. Ето отзад как стои. Тя също е с силикон, който в случая не се вижда. С красиви панделки. В тази зона този детайл е покрит изцяло с памучно хигиенно парче. Моделът съм взела тук няколко разцветки, които може да изберете. При ваша покупка в края на бележки може да отбележите какви цветове предпочитате, ако искате.